Скъпи приятели, привет! Започвам така, защото просто ми е радостно, че ще направя още нещо интересно, вкусно и успешно. Успешно с 1800 палчета нагоре, а не успешно за 113, които са били надолу. Какво искам да кажа? Мързелива пица. Това е един от популярните ми клипове, който има и критики, има и похвали. Нормално. Аз ще се опитам в този епизод да оправя проблемите, които предизвикаха критиките. Винаги ще има недоволни, това е нормално. Ако всички са щастливи, няма да ни е хубаво. Започвам с замесването на тестото. То се прави много бързо и лесно. Идеята на тази рецепта е, че разбъркваш всичко, слагаш тестото в тавичката, печеш с сос и с продукти, каквито има. Идеята е, че и соса също не е труден. Само разбърквам домат с подправки и слагам върху тестото. Ето сега ще видите как става всичко това. Първо, това тесто се прави с суха мая. Има и още една рецепта за такава мързелива пица, която се прави с сода. Обаче не на всеки се харесва, защото содата малко накиселява, нагарчи и така нататък. След маята най-важното е да сложим захар. Така маята много бързо ще стане активна и ще се размножат онези бактерии, които правят пухкавото тесто. Две лъжички захар и след това малко брашно. Една-две супени лъжици. Наливам малко водичка и разбърквам. Сипвате хладка водичка, да не е вряла. Сипвате, за да може да разтвори всичко това. Идва ред на яйцето. Хубаво е да не е ледено студено. И разбърквам още веднъж. Като го смеся добре, слагам цялото брашно. И едва тогава посолявам. Ако сложите в началото солта, има опасност да убиете маята. И топла водичка. Тестото е доста гъсто, но в никакъв случай не е като за хляб. Трябва, ето така, макар и трудно, да се стича от лъжицата, когато го повдигнем. Аз лично имам следната пропорция. На 200 грама брашно, 80 мл вода. Бъркате хубаво. Тестото е готово. Сега, има един много важен момент. Добре е тавичката да се загрее във фурната и да се намасли. Това прави много по-сигурно запичането на блата и хрупкавата му коричка. Сипвате олио или зехтин, кой каквото обича. Класиците и ценителите на италианската кухня ще сложат зехтин. Няма проблем, каквото прецените. Масло, фъстъчено олио. Важното е наистина да има повече мазнина. И слагате в затоплената фурна за 5-10 минути, просто да се стопли добре тавичката, за да се получи онзи ефект, който пицата получава при поставянето в пещ. Пещта винаги е загрята на 300-400 градуса и пицаря хвърля пицата и след минута-две е готова. Към фурната. Идва ред на соса. Тестото е ясно. То може и веднага да се постави в тавичката, но е хубаво 5-10 минути да престои, за да започнат онези процеси на втасването. Сосът е от мързеливите. Той ми е любим. Винаги го правя. И да имам и да нямам време. Какво означава това? Отсеждам доматите от буркан, за да мога да използвам само пулпата, както и казват, или сърцевината. Защото когато е много течен соса, при това тесто ще стане проблем. Същия сос може да се направи с доматено пюре. Каква е тънкостта за доматения сос? Чесън на прах, защото е с по-слаб вкус, отколкото с пресните скритки чесън. Ако не, слагате пресни скритки чесън, но чесъна, домата, босилек и зехтин са класиките за всяка една пица и обичани от всички по света. След това добавяте подправка. Аз ще сложа чубрица, за да направим българска пица. Другия вариант е риган и босилек. Слагайте каквото обичате. В случай говорим за нещо българско с продукти, които има в наличност във всеки дом. Босилек не всеки има по всяко време. И малко захар. Една-две щипки. Винаги сладостта е повече от препоръчителна за правенето на каквато и да е пица и на какъвто и да е доматен сос. И готово! Това е соса. Слагам го на страна. И е време да извадя нашата основа, т.е. тавата, в която ще сложа тестото.
Ето така, това е много важно. Критиката, която най-често се споменаваше, или по-скоро въпросите, които ми бяха задавани, е, че на мнозина им залепва. Да, залепва, защото не всички тави са с незалепващо покритие. Тази специално толкова е незалепваща, че дори търговецът като сложи цената вътре, тя пада. Няма как да се залепи. Но решението е хартията за печене или алуминиево фолио. Ако сложите хартия за печене по същия начин, загрейте фурната, загрейте тавата и самата хартия. Намажете с мазнина и сипвате тестото. Ето сега и аз ще направя това. Виждате, гъсто тесто. Почти като за палачинки, но малко по-гъсто. И сега с лъжицата изравнявате блата. Ето. Това е основата. Перфектният кръг тук не се търси. Така както би изглеждала една пица, когато е разточена от класическото тесто. Остана да сложа доматите. Доматения сос. Ей така, на няколко места. Да не прекаляваме. Обръщам внимание, много е важно да загреете добре фурната, за да може да изпечете бързо пицата. Плънката може да бъде вегетарианска, може месна. Ние сме класици. В нашия дом обичаме с шунка и кашкавал. Аз винаги я режа на машина, защото тогава наистина се получава най-доброто разпределение на продуктите. Отгоре поръсвам с кашкавал, с сирене, с моцарела. Ясно е, че може да е с всяко едно топящо се сирене. Ако сложите толкова кашкавал, е точно като тези замразените пици. Няколко фитилчета и ти продават за 6 лева. Аз обичам повече плънка. И това е всичко. Аз още веднъж ще обобщя правилата, но като извадя пицата. Най-основателната критика, за мен абсолютно точна и навременна, е, че аз не показах готовата пица. Не, че не съм я показал. В телевизията, когато работиш, знаете, има време за реклами. В момента, в който каже режисьора реклами, ефирният оператор спира предаването и пуска рекламния блок. И по-важно да се види новия прах за пране, отколкото готовата пица на Звезде. Такъв е случая с клипа, който публикувах предния път. Затова сега ще изпечем и ще ви покажа как изглежда нашата мързелива пица. Досуща като истинската и много вкусна. Ето я пицата. И сега да видим какво се получава. Ето така, с шпатулата или с лъжица. Хоп, пицата е тук. Ето я тавата. Какво залепва, какво не залепва, не зная. Една от гражданките каза, че изхвърлила много скъпи продукти. Стойността на всичко вложено до тук, по най-дебелите спекулантски цени, да ги кажем, е 3 лева. Сега да видите как изглежда сърцевината, изпечена отдолу. Това е пицата, която на времето наричаха гарнирана пита. Само че там слагаха и кисело мляко и чакаха тестото да тасва. Мързеливата пица изглежда по този начин. Вкусна и много лесна. За мен. Накрая да обобщим най-важните правила за мързеливата пица. Първо, трябва да загреете тавата преди да сложите тестото. Второ, ако тавата не е с незалепващо покритие, а е от алпака или алуминий или някакъв друг материал, който не е сигурно какъв е, сложете хартия за печене и я намаслете. Трето важно правило е да сложите в горещата фурна, в най-ниската част, пицата, за да се изпече. Четвърто, соса трябва да е много гъст. Отседете хубаво доматите и тогава подправете. Пето,
Ако не харесвате чубрица, не ми се сърдете. Сложете джинджифил, лук, чесън, каквото решите. Аз давам препоръка по моя вкус и така, че да имаме с достъпни продукти нещо лесно и практично. И не забравяйте да пожелаете бон апетит на всички, които опитат вашата пица. Радвам се, че поправих пропуските, които имаше в предния клип. А сега вече мисля, че всичко съм наваксал. Благодаря за доверието и за подкрепата. Всичко добро!